Убираем. Боянчо, ти какво правиш? Тента? Браво и на тебе. Ето така се прави палачинка на пустинен плаж. Пустинен. Синче? Още една палачинчица? О! Ето. Еха, very cool. Тук сме на палачинки, а там сме на бира. Еха! Ама тук направим. Ето го къмпинга. Севито се изявява като главна асистентка на готвача. С избиването на чините и помагането. Обаче най-главната. Да, най-главната. Боянчо, водата е страхотна. Топла ли е? Да. Лъжиш ли ме? Не бе. Прямо на клипа ще бъдеш по бели гащи. Естествено. Значи, какво беше? Асистентката ми е без грим. И това е много хубаво. Айде. Айде. Как се чувствате? Студено Себи, ми е. Не са прави, че ти е студено. Аз отпусних хубаво на мокрициците и се чувства естествено в тази вода. Те са намокрени и има много студено. На всички други ме... Страхотно се вижда. Леле, толкова яко... Браво, водата ни гали по кожа. Няма нито едно облаче, с изключение на това, което е точно на върха на там. Уникално е. Ето и Марианка. Марианка, поздравяме всички, на които им беше есенно и не дойдоха. И да им покажем, че времето е страхотно. Водата е топла. И закриваме подобаващото сезона. Yeah. Махайте за закриване на подобаващото сезона. Да. Чао. С палачинки в стомаха. Здравейте. Дон Вендо, или как беше, иска да го снимаме. Така, тук се развива някаква игра, която не се знае. С малко неясни условия. Боби, как се казва тая игра? Не знам. Значи аз играя. Тата я измисли и не е казал как се казва. Значи, това е игра с джапанки. Войниците... По цели батарея войниците. С джапанките. Аз играх с по-малките войници, защото съм по-малък войник. Е, сега вече сме... Сега сме Double Orange с тебе. Да, ти играеш с тебе. Добре, хай. Аз играх. Е, сега трябва ли да го оцеля този войник? Не, не го трябва да оцеля там. Е, Саш. Айде! Така. Айде, стреляй ти с твоите войници. Край! Тате, победен си, извинявай. Извинявай. Победен си. Уи, това трябва да ми го шернеш, за да го покажем. Трябва да ми го шернеш. Ох! Жана, набери маслини! Да, сега ще бера маслини. Е, ги черните маслини. Маслини в клонче. Взех ли бъс... Хвана ли? Не. Аз искам да хвана. Чакай. Да. Ще хвана маслинка! Хванах! Това
Не съм надупила. Ето, заповядай. Да, може да и пак да. Взех маслинка! Взех маслинка! Това е ай, пак, натюр маслинка. Ето и още. Ето още маслинки! Да, пробай, а не пробай да я видя. Още една маслинка! Я да взех ти малко. Никто не. Моли ли да изхвърля? Искам да изхвърля маслина, защото не става да ти кажа.